Номер 9. Лоренцо стрели. Креда. Удари гредата. Топката пак е в игра, но сега в отбора на светкавиците. Браво, Соколи. Само така. Какъв лош късмет. Мислех, че ще я вкара. Не се тревожи, Габо е на терена, ще победят. Габо излиза напред. Оглежда се и подава на Лоренцо. Давай, Габо. Напрежението нараства. Ще подаде на Лоренцо и фаул. Фаул. Идиот. Жълт картон, съдия. Не. Спокойно, нищо му няма. Централният нападател на светкавиците. Браво, отсъди справедливо. Жълт за Марини. Съдията видя фала. Дори мен ме заболя. Признавам си. Ужасен ритник. Ужас. Доста силен. Габо, можеш ли да продължиш? Габо се изправя, за да продължи да играе, както само той уме. Удари го право в глезена. Проклятие. Рики, ела. Загрявай, Рики. Давайте, Соколи, давайте!